Здравейте, уважаеми зрители! Днес България е отново в предизборна треска и само след няколко седмици българския народ ще избере хората, които ще ни представляват в Европейския парламент и като народни представители в 50-то Народно събрание. Днес ще дискутираме важността на предстоящите избори и значението им за нашата държава. Затова днес мой гост е другаря Велизар Енчев. Благодаря. Затова искам да ви го представя с няколко думи. Издигнат за кандидат за депутат в Европейския парламент от районната партийна организация на БСП в район Тракия, Пловдив и водач на листа на БСП за Народно събрание от Монтана. Още веднъж добре дошъл. Добре заварили. Ще се опитам с няколко думи да ви представя моя събеседник. Господин Велизар Пенков Енчев е роден в град Гълъбово. Той е бивш офицер от външно разузнаване, дипломат, университетски преподавател, журналист и телевизионер. Известен на широката общественост с това, че дълги години е водил различни публицистични предавания в няколко телевизии. Високият интелект и широките му познания в сферата на политиката го правят добър анализатор. Владее английски, руски и сърбо-хърватски езици, бил е депутат в 43-то Народно събрание от листата на БСП. Доста разнообразна кариера, затова моля да ме извините, ако съм изпуснал нещо, да го споменете в началото на разговора. И така, господин Енчев, всички избори са важни, но има ли нещо, което да отличава тези от досегашните? Има една голяма отлика и това е, че на тези избори за Европейски парламент се гласува за две коалиции в България, които ще изпратят депутати в Европейския парламент. За коалицията на войната, която е коалицията на сглобката, или ако нашите зрители са забравили, коалицията на войната, разбира и коалицията на сглобката са ГЕРБ, Демократична България, Продължаваме промяната и Движението за права и свободи. А коалицията на мира, това е Българската социалистическа партия. Така че избора в конкретният случай между двете коалиции ще определи много от нашето бъдеще. Това е новото на тези избори. За първи път мога да кажа от началото на така наречения преход, който аз наричам криминален преход, преходът от комунизъм, социализъм към капитализъм, за първи път се поставя въпроса, което е много тревожно като факт, за мира и за войната. Ние имахме след 1989 година илюзията, че въпросът за мира и войната след падането на Берлинската стена се е разрешил, тъй като се установи световен международен ред, в който доминира капиталистическата система, като изключим някои страни като Китай и Куба. Но се оказа, 35 години след така наречените велики демократични промени, които по своята същност беше стартиран един криминален преход, се оказа, че след избухването на войната в Украйна, въпросът за мира и войната става все по-актуален. Всякога и за първи път се възражда зловещата сянка на Втората световна война. Ето това е новото и според мен българските граждани трябва да се дават сметка за него, когато избират за коя бюлетина да гласуват на тези избори за Европейски парламент, а не само за Европейски парламент и за националния парламент. В контекста на тези ваши разсъждения, може ли да се попитаме какво е всъщност състоянието на Европейския съюз? Адекватен ли е той на сегашната геополитическа обстановка в света? Или трябват някакви промени да станат? Европейския съюз от икономическа общност се трансформира в политическа общност, което е доста спорно, но е факт. По-страшното е, че Европейския съюз от 2 години и половина се трансформира от политико-икономическа общност в военен съюз. Тъй като вече се говори, не се говори, официално се предлага милитаризацията на Европейския съюз и създаване на Европейско НАТО, което значи, че Европейския съюз се готви за война. Пример за това е, най-пресен пример, за голямо съжаление трябва да кажа, само преди една седмица, а днес сме 18, ако не греша, май 2024 година. Преди няколко дни в началото на тази седмица шефът на Европейската народна партия Вебер
ЕНП, в която знаем кои десни партии в България членуват, Вебер какво предложи? Предложи задължителна военна служба за всички страни членки на Европейския съюз и, което е по-страшното, ядрен чадър над Европа. Това е стара американска идея. Кое е плашещото в тази инициатива? Плашещото е, ако новата Европейска комисия бъде отново формирана от Европейската народна партия, не дай си Боже, и отново Урсула или някое нейно копие стане председател на Европейската комисия, и отново външен министър на Европейския съюз стане човек като бившият испански външен министър Борел, ами очевидно тази инициатива на шефа на Европейската народна партия ще се реализира като политика на Европейския съюз. Няма нищо лошо да има, да речем, в България задължителна военна служба с някакъв минимален срок 3 до 5 месеца. Но предложението на Вебер е в контекста на войната в Украйна, тъй като очевидно Европа, под натиск, разбира се, на Съединените американски щати, на ястребите в Съединените американски щати, ястребите в Северноатлантическия пакт, се готви за военна инвазия в Украйна. Това вече не е тайна. Каза го самия френски президент Макрон, предложи го, подкрепиха го британски генерали, което ме кара да мисля, че предложението на шефа на Европейската народна партия среща подкрепа след ястребите в Европейския съюз, така наречената дълбока държава и в Европа. И тук е много хубаво да се каже на гласуващите за ГЕРБ, за ППДБ и ДПС. Имате предвид, че гласувайки за тези партии на европейските избори да изпратят те свои представители в Европейския парламент, вие гласувате вашите синове и внуци, евентуално да бъдат изпратени на източния фронт, нови източен фронт, 70 години по-късно в Украйна. За това вече се говори полуофициално, официално от самия, както казах преди малко, Макрон. Ето това е тревожното, когато ми задавате въпроса какви са процесите, които се развиват в Европейския съюз. С една дума, процесът, който се развива в Европейския съюз, се нарича милитаризация. Милитаризация с цел участие в военни действия, които, разбира се, ще бъдат оправдани като отблъскване на руската агресия и така нататък. А ние всички знаем защо се стигна до войната в Украйна. И кое е еретичната истина, която, между другото, е еретична за България. Тя не е еретична за Западна Европа и Америка. Големите умове на Америка, големите публицисти, учени в Европейския съюз, да споменаваме техните имена, да речем Скот Ритър, полковник от американската армия и много други като него, открито говорят, че всъщност се готви военна инвазия в Украйна и влизането на американски, британски и други войски, за да спасят умиращия режим на Зеленски. Но тази война започна, защото НАТО в последните 35 години започна да се разширява на изток. За тези 35 години Северноатлантическия пакт от Германия стигна до трите Балтийски републики, стигна до Полша, където вече ще се разполагат и атомни оръжия по искане на полския президент, стигна до Румъния, стигна до България. Ето го новият източен фронт, който се доближава до Русия. Как да реагира Русия на подобно разширяване на пакта, когато една ракета е изстреляна от украинска територия или от територията на трите прибалтийски държави или от Румъния, от военно-въздушната база Когалчиано, буквално на брега на Черно море, до руски цели, крилатите ракети много по-бързо, до руски цели на руска територия ще достигна за 10-12 минути, което е невъзможно за реакция от страна на Русия. Какво да направи Русия? След като стана това разширяване на НАТО и буквално беше окована в стоманен натовски пояс на своята западна граница, стана преврата в Украйна, стана Майдана, стана гонението в Украйна на всички малцинства и забраната за използване на руският език, как да реагира Путин. Между другото, как би реагирал Джо Байден, американския президент, ако в съседно Мексико, или не дай се Боже в Куба или в Канада, има подобна инвазия на китайски, на корейски, на руски, на латиноамерикански ядрени сили, които обиколят Съединените американски щати с подобни бази и с подобна инвазия по отношение на военни ресурси и ракети. С две думи, когато говорим за войната в Украйна, винаги трябва да търсим генезиса, корените на войната. Корените на войната са там. 4 букви НАТО. Да. Аз се спомням с какъв голям ентусиазъм България очакваше и се включи в Европейския съюз през 2007 година, но всъщност Европейския съюз като общност на равноправни държави отговаря ли на изискванията, които и очакванията, които хората
имаха към този Европейски съюз, или той е съюз на граждани или на еврокрация някаква. Защото ние очакваме много неща, нали, в икономически план, а всъщност виждаме, че двойният аршин съществува много, особено за такива държави като България. От международно правна гледна точка Европейския съюз е на път да се превърне в една, за съжаление го казвам, федерация. Ние винаги сме били, като влизахме в Европейския съюз, той да бъде на конфедерален принцип, т.е. да се запази съюза на суверенните държави. Ние вървим към федерализиране на Европейския съюз, което го превръща в един мини-Съветския съюз, или може би копия на Съветския съюз, са републики, които имат ограничено и пълномощие и всичко се решава в Брюксел. Но има нещо по-страшно от федерализацията на Европейския съюз, да приемем, че става една федерация, както настоява Франция и Германия в лицето на френския президент Макрон и на германския канцлер Олаф Шолц. По-страшното е, че тези двамата, които ги споменавам, преди година и половина официално предложиха и имат мнозинството в сегашния Европейски парламент, а имат и мнозинство в големите държави от така наречения първи кръг в Европейския съюз. Големи държави имам предвид Франция, Германия, Холандия, Испания, Италия, да се премахне правото на вето на всяка една от държавите членки на Европейския съюз. Ако това се случи, ако те успеят да го наложат това нещо, това означава, че България ще получи статут на в България, статут на община. Статут на община в рамките на Европейския съюз, статут, да го разберат по-добре нашите зрители, статут на американски щат, подчинен на Вашингтон, или статут на губерния, подчинена на батюшка цар в царска Русия преди 100-150 години. То затова ли влязохме в Европейския съюз? Ако, между другото, ние се кръстим всички, ветото да го наложат Полша, Унгария и Словакия, т.е. да наложат вето на идеята, на инициативата на Макрон и на Шолц за премахване на правото на вето, което е пълна ревизия на Лисабонските договори, с които по същество са Конституцията на Европейския съюз, ние се надяваме на Варшава, на Братислава, на Будапеща да кажат не и да блокират подобно, бих казал, репресивно действие. Никой от нас не си допуска дори, че София може да наложи вето на отпадането на ветото, което е парадоксално. И между другото, вече това се игра преди няколко дни. Преди няколко дни на заседание на министрите на икономиката на Европейския съюз беше взето решение с изключение да не се налага вето. Решиха, че по изключение няма да се налага вето, само се гласува с обикновено мнозинство. Министрите на икономиката на Европейския съюз одобриха пакта за миграция. С обикновено мнозинство така решиха вътрешно. И кои държави гласуваха против? Гласуваха Полша, Унгария, Словакия. Австрия се въздържа и мисля, че се въздържа и Малта или Кипър или и двете. България какво направи? Какво направи България? България подкрепи пакта за миграция. А какво е пакта за миграция? Пакта за миграция, България и други подобни държави стават депо на мигранти. А пък ако една държава не иска да приеме един мигрант или група мигранти, плаща годишно за всеки от тези мигранти 50 000 евро. И сега по-важният въпрос. Защо ние отново сме в групата на васалите? България, при това управление на злопата, тъй като сега служебното правителство на Главчев е по същество управление на ГЕРБ, дори не е на злопката. Да. Това е най-долнопробно гербаджийско правителство, съставено от хора, които изпълняват всяка команда на Брюксел, тъй като, какво каза Бойко Борисов, началниците в Брюксел. Ето това ме плаши най-много, между другото, в този момент, ако ние да решим да делегираме своя суверенитет на Европейската комисия, на Европейския съюз, да се превърнем в губерния или в щат, без да реагираме по никакъв начин да запази своята икономическа, най-вече политическа и държавна самостоятелност. И пак ще кажа за кой ли път. Кръстим се, надяваме се вето да наложат на отпадането на ветото други държави, като Полша, Унгария и Словакия. До там ли стигнахме в третата българска държава, след освобождението ни след 5-вековно турско робство, да се надяваме други държави да ни помогнат да опазят своята държавност в рамките на Европейския съюз. Той изглежда, че Съветския съюз и съветската социалистическата система, която съществуваше 45 години, е била много по-прогресивна, по-демократична във всяко едно отношение. Ние имахме пълна държавна самостоятелност. Имахме армия от 110 000 души, въоръжена до зъби, беше една от най-силните армии в Европа, от която трепереха гърците, турците се съобразяваха с нас, да не говорим за другите съседни държави. Не мисля, че така наречения преход, който аз пак ще го нарека с точното му име
реставрацията на капитализма, не съм мислил, че ще доведе до там да се борим за оцеляването на държавността на 1300 годишна държава. Все пак ние участваме в избори за Европейски парламент, там ще отидат нашите депутати. Всъщност какъв е българският национален интерес, който трябва да защитават нашите депутати в Европейския съюз, в какви посоки, в какви дейности, защото България има такава нужда от защита на нейните национални интереси. Нещо конкретно да речем, като се гласува, ако се гласува отново пакта и се прегласува пакта за миграция, да гласуваме против този пакт в тези му рамки, както се е предложено от Европейската комисия. Как ще гласуват нашите депутати? Много се страхувам, че ще гласуват като васали на Брюксел, а не като представители на България. Аз предполагам, че във вашата програма и във вашите виждания в тази посока ще имате съвсем конкретно отношение и по зелената сделка, и по отношение на земеделските... Зелената сделка, направо да го кажа, зелената сделка, между другото, всеки кандидат за евродепутат в Брюксел, в България, трябва да подпише декларация пред избирателите си, че е за тотална ревизия на зелената сделка, да не кажа анулирането й. Да. Вече трябва да говорим не за реформа на зелената сделка, не за ревизия на зелената сделка, а за отпадането на зелената сделка. И всеки кандидат за евродепутат трябва да каже да или не на зелената сделка, да знае точно какво мисли. Не, че да или не нотариално заверено има някаква стойност, но все пак българските граждани, когато гласуват, трябва да знаят за кого гласуват. Второ, трябва да знаем дали този депутат, като отиде в Европейския парламент, ще гласува за падането на санкциите срещу Руската федерация или за оставането на санкциите, за изпращането на войски и оръжия в Украина или за блокирането на подобна процедура. Ето това са въпросите, на които трябва да отговарят кандидатите за евродепутати, разбира се и за земеделските субсидии, тъй като България е една от държавите, които най-лошо договори земеделските субсидии в рамките на Европейския съюз. А когато говорим за договарянето на елемент от така наречената зелена делка, въглищните централи за тяхното затваряне, тук имаме извършена държавна измяна. Как Полша договори затварянето на своите въглищни централи, как България договори затварянето на своите въглищни централи. Сравнението между двете държави е страшно. А сега в момента какво наблюдаваме? Наблюдаваме една перверзия в енергийно отношение. Германия официално отваря въглищните си централи, за да компенсира недостига на електроенергия, за респирането на ефтините доставки на ефтин руски газ. Тъй като втечненият газ, който идва от Съединените американски щати, е на цена 3 пъти по-висока от газа, природния газ, който течеше по Северен поток 1 и 2. Германия рестартира въглищните си централи, най-вече в Саксония, а България подписа да ги закрие. Франция продължава да развива ядрената си енергетика, прави че в нито един момент не се е отказала от ядрените си реактори, за разлика от Германия. България се затрива АЕЦ Белене и подарява двата платени реактори за милиарди на Украина. Подарява, казвам, в преносен смисъл, тъй като ще вземем някакви жълти стотинки, но това по същество е подарък. Кажете ми, Франция и Германия каква политика имат по отношение на зелената сделка, каква политика има България. Това не е ли държавна измяна, втора държавна измяна, която бих казал, че в икономическо и в финансово отношение се мери с милиарди. Ето защо сме най-бедната и най-болната нация в Европейския съюз. Отговорът е ясен. Ние говорихме много тук и по проблемите и причините за войната в Украина. А вашето мнение какво е? Тази война има ли скорошен завършек? Как ще завърши? Очаква ли се някаква възможност за мирно споразумение? Защото много от нещата по отношение във военно по отношение са може би ясни, но в крайна сметка всяка една война завършва с мир или с договор. Всеки от нас, който е служил в армията или във военно училище е бил, знае, че когато една война започне, всяка от воюващите страни, ако иска да я спечели, трябва да я води до край. Да. Смятам, правя прогноза, че Русия ще завърши тази война, когато постигне своите цели, прогноза прави, а нейните цели са две. Да отреже достъпа на Украина до Черно море за вземането на Одеса и да осъществи сухопътен коридор с Приднестровието, което е към Молдавия от другата страна на Днепър, и когато превземе 100% рускоязичния руския град Харков. Това когато стане, а то ще стане в рамките на, да го кажа, една година, и при това цитирам западни военни експерти, това не е мое мнение,
тогава войната може да приключи с постигането на нейните военни стратегически военни цели, тъй като Русия очевидно, получена от горчивия си опит, изцяло по вина на Михаил Горбачов на първо място и най-вече на Борис Елцин, който го наследи, Русия буквално оголи своя тил. Русия, да го кажа точната дума, Горбачов и Елцин разсипаха сами своята държава, Съветския съюз, позволиха суверенитет на републики, в които 70% от населението, ако не 80%, е изцяло руско, справка Украйна, подариха Крим още от времето на Хрущов, т.е. грешките на Москва по отношение на националната политика, по отношение на геополитиката са изключително сериозни и Путин това, което прави в момента, разбира се с многото високата цена на човешки жертви, е да поправи стратегическите пагубни грешки на своите предшественици. Но когато поправиш такива грешки на своите предшественици във военен политически план, цената е много, много висока, тъй като по същество в Украйна се наблюдава гражданска война. Воюват братя и сестри от една кръв и една вяра. И това е най-страшното в тази война. Мога да пропусна да не ви задам въпроса за Република Северна Македония, тъй като там скоро сега имаше парламентарни и президентски избори, които с така доста съществени промени в ръководството. Как според вас те ще се отразят на взаимоотношенията в България и позицията на България в Европейския съюз по отношение, когато Македония трябва да кандидатства за член на Европейския съюз? Ако трябва да говоря с едно изречение, след това, което стана в Скопие, след изявленията и действията на новата македонска президентка, ако от мен зависеше и ако трябва да гласувам в българския парламент като депутат, ако съм в българския парламент, бих настоявал за връщане на ветото върху членството на Македония в Европейския съюз и отхвърляне на плана Макрон, който нашите народни представители, не нашите, по-точно народните представители от ГЕРБ, от Демократична България, Продължаване промяната и ДПС наложиха на българския парламент и направиха един подарък на македонистите, но този подарък не е достатъчен за македонистите. Тъй като вписването на българи в Конституцията на Македония абсолютно нищо не означава. Винаги съм говорил вече в последните 3 години, че това е един данайски подарък на Макрон. Добре, ще впишат българите един ден в Конституцията и какво от това? Въпросът е да не позволим присвояването на българското културно-историческо наследство. Въпросът е да се ревизират и да се пренапишат учебниците по история в Македония, Северна Македония, така наречена. Въпросът е това, което става в Македония с тази македонизация, македоно-сърбизация на българският етнос да се прекрати. Но това са процеси, които продължават вече 7, 8, 9 десетилетия, почти 100 години. От 1919 година, след като България загуби Първата световна война и подписахме позорния, печалния Ньойски договор през 1919 година, да повторя, от тогава обезбългаряването на Македония от Сръбското кралство, от сръбския крал Караджорджевич, след това комунистическата власт на Йосиф Брос Тито, Харвати на Йосиф Брос Тито и сега след 1992 година, 15 януари, когато признахме първи суверенитета на Република Македония, нищо не се е променило, проблемите се задълбочават, асимилацията на българският етнос е тотална. Да бъдем откровени, тези 100 000 души, които имат български паспорти, ги взимат по икономически причини. Колко от тях се чувстват българи, като показват документите от миналото, е отделен въпрос. Моята прогноза е следната. Ние, Македония, не можем да търсим в така наречения македонски етнос българи. Македонизацията е тотална, техните могат да се промити, но ние сме длъжни да се борим за българизацията и по-точно за признаването на българските корени на техния език, за промяна на техните учебници по история и география. Те подписаха такова двустранно споразумение, че поемат ангажимента да започне ревизия на учебните програми в училищата, основните и средните и във висшите учебни заведения, но никой от Македония няма намерение да го изпълнява, защото изпълнят ли го, поставете се на мястото на македонизма, на идеолозите на македонизма, тогава те буквално взривяват устоите на македонизма, на сърбо-македонизма. Вписване на българите в Конституцията, добра идея, но тя измества въпроса от главния акцент, от главния проблем. Българското присвоено, македонизирано, сърбизирано, културно, историческо наследство. Това е най-важното и това постигна Гърция с Преспанския договор, когато принуди
Македония да се промени конституцията и да се промени името и да се откаже от така наречената антиквизация, т.е. елинизацията на Гърция да бъде дадена на тези, да го кажа направо, абсолютно откачени хора в Скопие, които създадаха цяла наука, цяла култура, цяла геополитическа школа на базата на елинското културно, историческо и военно наследство, слагайки в центъра на Скопие паметницата на Филия Македонски, Александър Македонски. България точно това трябва да направи, което направи Гърция по отношение на тяхната конституция, но не само с вписването на българите в конституцията. Кого ще впишеш? Официално при преброяването се декларират около 1600 или 1800 души. У нас се говори, че те били фалшифицирани преброяването. Възможно да има фалшификация, но моите впечатления, тъй като цялата ми кариера в разузнаването преди в Югославия, аз бях офицер първо главно управление от 1985 година, а след това от Националната разузнавателна служба до 1996 година в резидентурата в Белград. Моите анализи, тогавашно наблюдение на терен, тъй като отговарях изцяло за Македония и за Косово, са едни много печални изводи и те звучат така. В Македония на този етап е невъзможно да търси български етнос, но можем да положим големи усилия в рамките на Европейския съюз, ако те влезат в Европейския съюз при нашите условия, да започне една бавна ребългаризация, но това е процес. Не става за година, 2-3, но това става само при отворени граници, при ясни двустранни условия, при изпълнение на договор за приятелство от 2017 година 1 август и ревизия на плана Макрон, с който ние капитулирахме и срещу вписването на българите в Конституцията приехме всякакви други условия. Така че по въпроса с Македония отговорът в една дума е песимист. Демографската криза е нещо много сериозно, особено и за България. Вие сте водач на листа в Монтана. Това е един от регионите, които се обезлюдяват в контекста на тази демографска криза. Искам да ви питам, не е ли най-нормално демографската криза и борбата с демографската криза да бъдат дейности и функция точно на лявата партия? Да. Защото всички дейности, които трябва да се приложат за премахване и за преодоляване на демографската криза, са леви. Това са образование, социални помощи, работа и така нататък. Какво е вашето мнение по това въпрос? Може ли да бъде кауза демографската криза за лявата партия? Демографската криза е следствие от социални мерки, които приема парламента. В последните 2 години всички социални мерки, които бяха въведени, детските надбавки, безплатните детски градини, семейното подоходно облагане, всички те са предложения на Българската социалистическа партия, приети благодарение на парламентарната група на БСП Коалиция за България до едно. А пък да не говоря за увеличаването на пенсиите. Увеличаването на пенсиите се дължи изцяло само единствено на БСП, но за съжаление БСП не можа да наложи най-важното по отношение на пенсионната система, заради съпротивата на десните формации в България, преизчисляването на пенсиите, което е най-справедливото. Защото добавки от 50-60-100 лева или COVID добавки от 120 лева не решават нищо. Това са подаяния. Трябва да има преизчисляване на пенсиите, за да може за еднакъв труд, за еднакъв осигурителен доход, за еднакъв трудов стаж да се получава еднаква пенсия. Какво се получава сега? Днес една медицинска сестра, една лекарка, една учителка, директор на училище, пенсионирани днес получават пенсия спрямо свои колеги в същите тези области, обаче пенсионирани при 10-12 години, с 30-40 до 50% по-високи пенсии, по-точно обратно, другите с 50% по-ниски пенсии. Ето това означава преизчисляване за еднакъв труд, еднакъв осигурителен стаж, еднаква пенсия. Но и при положение, че нивата на пенсиите в България са толкова мизерни, че този разговор е безпредметен. Вие знаете ли, когато чужденци научат, че в България пенсията е минималната пенсия, 800, сега тя няма 500 лева, но да речем средната, минималната заплата 800 лева, често пъти питат, това са 400 евро, 400 евро на седмица или 400 лева, как го разбираме? Да. У нас работната заплата, нивото на работните заплати или нивото на пенсиите са африканско ниски. И ми се струва, че тук трябва да се направи революция в това отношение, разбира се, с повишаване на брутния вътрешен продукт,
Но има едно перо, от който моментално може да се вземат парите и за трудови доходи, но това е работа на частния бизнес, разбира се, на първо място, и законодателни мерки, и най-вече на пенсиите. Парите за пенсиите ни изтичат вече втора година във военните бюджети. А новия военен бюджет, нали знаете колко ще бъде? Колко процента от брутния вътрешен продукт ще отива във военен бюджет? Те искат вече да бъде 3%. НАТО настоява вече за 3%. Дори Полша, ако не греши, или Румъния предлагаха 3,5% от брутния вътрешен продукт да отиват за военни нужди. Това са две опасни тенденции. Първото означава, че ще се посегне на социалните фондове, здравните фондове, а втората, още по-страшна тенденция е, че се готви война, за което говорихме в началото на предаването. Готви се война срещу Русия. Накрая, ако има нещо да призовете зрителите и да споменете вашата бюлетина с Моята бюлетина с кандидат за европейски депутат трябва да се гласува с бюлетина 24 на първо място, а като гласувате в лявата страна на бюлетината с номер 24, това е БСП за България, отивате в преференция, отбелязвате 109. Това е моят номер на преференцията, тъй като съм сложен на 9-то място в листата на БСП за България за Европейския парламент. Благодаря, господин Енчев. Да се надяваме, че нашите зрители са оценили това, вашите позиции по отделните проблеми и ще изберат най-правилния избор на тези. Надявам се, че нашите зрители ще оценят най-вече своите интереси и ще гласуват за партията и за личностите, които в Европейския парламент не само ще стоят като статисти, а ще воюват, ще се борят за интересите на българите, като лъвове там, без да слушат сирените не на Одисей, а сирените на брюкселската администрация и бюрокрация, които имат само една единствена цел. За съжаление, тази администрация да подчинят останалите европейски държави, да ги направят пари в рамките на Европейския съюз и да ни сложат нов Европейски съюз, копия на най-лошото от Съветския съюз. Но пак ще кажа с това, с което започнах. Съветския съюз изградихме 3 Българии, които още не могат да се приватизират, още не могат да се концесионират. Имахме армия, която никога няма да достигне тези нива. Имахме социални привилегии и права, за които в момента се борим в рамките на Европейския съюз, да си върнем поне част от тях. Така че нека всеки от нас направи сравнението и избере партията, която най-добре отразява неговите социални интереси. Много ви благодаря. Благодаря. Желавам ви успех.